Здравейте и добре дошли в Hardware Infomedia. Днес темата на видеото ще е новата серия на Samsung, а именно S24, в която забелязах някои доста интересни неща и ще поговорим за Galaxy AI, който са включили, който е вграден в телефона, за процесорите, с които идва в световен мащаб и в някои определени региони на света, и какви са за в България реално и на какви цени идват телефоните. Като предлагам директно да се прехвърлим в Google. Само да кажа, това, което ще чуете в това видео, си е лично мое мнение. Не искам, нали, да храня марката или нещо такова, тъй като аз съм и фен. Да, но просто това е мнението и моята гледна точка на нещата, които правят те към момента. В момента това, което виждате на вашите екрани, е американския сайт, който е за Америка, за Съединените щати по-точно, и виждаме, тук сме в Compare Specs, където може да сравним трите телефона от новата серия S24, 24 Plus и Ultra. Нещата тук обяснени са, нали, разделени са всичко, батериите на телефоните, нали, 4000 на 4900 на 5000. Паметите и определено и, нали, с каква RAM идват, нали, като ултрата идва с всички памети, идва в момента, нали, с 12 RAM, плюс също идва с всичките модели с 12 RAM, като S24 идва с 8 RAM, с 128 и 256 гигабайтовия си модел. Идваме при процесорите на телефоните, които са интересни. Главно това ми хвана окото. Като в американския сайт виждаме, че трите телефона идват с Snapdragon 8 Gen 3 Mobile Platform for Galaxy, което реално са процесорите, реално това е Snapdragon 8 Gen 3, като има подобрения за Galaxy, леко са overclocknати с 100, 200 до 300 МГц на GPU-то и CPU-то. Надолу са обикновените неща: 200 мегапикселовата камера, ултравайда, телефотото, което ще обърнем след малко внимание на него. Нека да се върнем на нещото, което наистина е доста важно според мен, а именно процесорите. В американския сайт, както казах, виждаме три еднакви процесора и за трите модела. Ако отидем обаче в българския сайт, това е за България сайта на Samsung, виждаме, нали, пак трите телефона, цветове, виждаме Galaxy AI, така, дисплей, нитове и стигаме до тук. AP, каквото и да значи AP, по-точно това са CPU-тата или APU-та по-точно, тук има, мисля, че, секунда, мисля, че има едно изпуснато U, но не съм сигурен. Тук виждаме как трите телефона са с два различни процесора. Ултрата идва с Snapdragon 8 Gen 3 for Galaxy, който е 8 ядрен процесор. И тук виждаме обаче на S24 и 24 плюса, секунда, виждаме, че те идват с Exynos 2400 for Galaxy. Разликата е, че Exynosите реално са си процесорите на Samsung, които те си произвеждат и които използват в техните телефони. Тук подвеждащото според мен пише, че е 10 ядрен, че Exynos е 10 ядрен, а Snapdragon е 8 ядрен. Това добре. Разликата ви я виждаме реално, защото като отидем в GSM Arena Compare, където може да сравним телефоните, идваме тук на платформ и виждаме на чипсет, че имаме тук два чипсета. Като това е S24, 24 плюса и Ultra. На Ultra виждаме, че идва само с един чипсет, който си е Snapdragon, което е супер. Но на другите два телефона виждаме ето това, което е два процесора, които сега ще обясним какво се случва тук.
Миналата година с S23 моделите на марката, всичките телефони и трите телефона за International, т.е. в световен мащаб, идваха с Snapdragon 8 Gen 2. И всички бяха много доволни, най-накрая, без Exynos, защото повечето хора мразят Exynos поради причината, че просто са една идея по-слаби и по-неоптимизирани от Snapdragon-ите. Повечето приложения и повечето игри за телефони са оптимизирани за Snapdragon, а не за Exynos. При което хората много се радваха. Най-накрая всичките модели в световен мащаб идват с Snapdragon, но тази година Samsung си се връщат на старото, а именно телефоните идват с два варианта процесори за различните региони, като за USA, Канада и Китай. Идват с Snapdragon, двата телефона, а International за останалите държави идва с Exynos, което реално означава, че и за България идват с Exynos. И тук виждаме тези прословути 10 ядра на Exynos и вие си казвате, вау, значи може би тази година е по-добър Exynos от Snapdragon, но отиваме на Benchmarks и какво да видим? С малки разлики виждаме, че Snapdragon определено е по-добър от Exynos. Тук даже имаме в Efficiency, Battery Efficiency, виждаме, че даже Snapdragon си го води доста. Идваме тук, Key Difference, които са главните разлики. Виждаме, че Exynos има 2 ядра повече, има 30% GPU по-висока, по-висока работна честота на видеокартата или на GPU-то си. Но пък виждаме, че Snapdragon 8 Gen 3 е по-добър с 26% в Antutu 10 резултата си. Слизаме по-надолу и виждаме как, само секунда, да, Exynos. Exynos е тук и вече можем да гледаме и реално да сравним какво се случва. Виждаме тук Snapdragon го води на точки, само в CPU печели Exynos и това вероятно е заради двете му повече ядра. Продължаваме с Geekbench, което също е бенчмарк за телефони и виждаме как тук разликата е от 10 точки, която ако е било по-топло в стаята, може и да ги е имало, може и да ги е нямало или по-студено. На Multicore виждаме обаче едни 4% разлика, които за нормалния потребител не биха значили чак толкова, но все пак ги има. Виждаме тук доста повече на бенчмарковете изкарва Snapdragon. Слизаме по-надолу и виждаме вече да сравним CPU-тата. На процесори имаме тук имаме едно ядро Cortex X4 на 3.2, а при при Snapdragon имаме едно ядро на 3.3 тъй като сигурно защото е Galaxy, вероятно е с 100 МГц на по-висока честота. Продължаваме нататък и тук виждаме разликата вече. 2 ядра на 3 ядра, които са еднакви Cortex A720. Продължаваме надолу, виждаме какво виждаме, че пък реално Snapdragon има от по-наклоканите ядра едно повече, а Samsung от по-ниските ядра има едно повече. Тоест Exynos, който е процесор на Samsung. И от тук идва тези две ядра разлика. Но реално тези две ядра разлика помагат ли на Exynos да победи Snapdragon? Ами не. Определено не, защото във всички бенчмаркове Exynos води, не Exynos, извинявам се, Snapdragon си води Exynos. Също така, сега ще ви покажа Snapdragon, така, в ето този сайт, секунда, който е сам Mobile, където реално това са новини само за Samsung. Телефони и устройства, само да погледна, не е тук. Ето тук го гледах. Ето ги характеристиките по-опростенички бих казал на двата процесора. Тук използваме AMD RDNA 3 архитектура за GPU, тук си използваме ядреното на Snapdragon.
Това, което е up to 300, нали, до 320 мегапиксела в сингъл мод, това никога няма да бъде използвано. Дали ще е 200, дали ще е 300, не виждам все пак голяма разлика. Имаме на Snapdragon, имаме обаче ни малко по-високи по-високи скорости на прехвърлянето на данни, което 10 гигабита на download, не знам кой човек на телефон би ги достигнал и с какво, но имаме ги и тук вече идва голямата разлика. Виждаме, че Exynos идва с Wi-Fi 6 и Wi-Fi 7, която реално Wi-Fi 7 те първа навлиза, но е добре да го имаме като опция. Слизаме малко по-надолу и виждаме едни бенчмаркове, ще зумна да видите. Бенчмарковете между двата процесора, което виждаме ето тук, ние с на 26B, който завършва, това е Exynos с 10 ядра. Идваме тук нагоре и виждаме как с няколко процента разлика на мултикор Exynos губи. Реално, какво ми е мнението за това? Мисля, че Samsung не трябва да продължават с това да разделят процесорите в различните региони, защото това е супер глупаво. Всички знаем, които са запознати, че Snapdragon си е Snapdragon, по-добър е, по-оптимизиран е, но Samsung решиха да върнат пак това с разделението, макар че Ултрата тази година пак си идва с Snapdragon за всички региони. Тук добре. Продължаваме надолу, където можем да видим на камери, че ако го сравним с S23 Ultra, S24 го случваме в този случай, виждаме как една от камерите, която е 10 оптика зума, която е по 10 зума, се е превърнала в, само секунда, в 5 оптик зум. Защо е това? Samsung не знам защо са го направили реално, но можем да видим, че е с 5. Доколкото разбрах от някои клипове в YouTube, то се и вижда даже, че, че 50 мегапиксела определено ще спомогнат за, как да кажа, ще спомогнат за качеството на снимките, дори след тези 5 оптични зума, да може да се зумне по 10, предполагам, че до 10 дигитално ще е добро качеството, но това е странно решение за Samsung, дали го видяха от Apple или не знам. Решили са да оголемят сензора, както виждаме тук сензора, а то не пише дори колко е големината на сензора, тук пише 1 към 3,5, но тук не са написали все още информация, нямаме за 5 оптика. 3 оптика зум ленса си седи, както виждаме, той даже може би е същия на 2460, не малко по-широко хваща на новия модел. Вече си имаме си 8K на 30, но голямата разлика в камерите видях, че в самия камера ап, който си е вграден в телефона, вече можем да снимаме на 120 кадъра в 4K, който обаче не е slow motion предварително, ами си се снима и после можем в постпродъкшн или в телефона, в самия телефон, да си го забавим колкото ние си искаме, което е супер. Това е много добро решение според мен Samsung, тъй като примерно аз, който ползвам Xiaomi, за да мога да снимам без да е забавено предварително, трябва да използвам third party app, а това е доста добър вариант, тъй като си е вградено в телефона и всеки, който иска да прави видеа, може да го ползва. Така, до тук добре, разбрахме за процесорите, разбрахме за паметта, разбрахме и за камерите. Какво друго по-интересно можем да видим? Имаме си пак 15 W wireless, 4,5 reverse, който може да си зареждаме часовник, слушалки.
Предната камера си е, доколкото виждам, същата. Имаме си 12 мегапикселова, 4К на 60 може да снимаме, имаме си HDR10+, което си е супер за телефона. И целият маркетинг тази година, според мен, към телефоните е развитието на изкуствените интелекти, които върват според мен в доста добра насока, и вкарването им в телефоните, без да се използват отделни приложения, като ChatGPT, Copilot на Microsoft, с което Samsung тази година, реално това и беше целият маркетинг за ивента и за представянето на телефоните, а именно Galaxy AI, който можем да видим в българския сайт. Мисля, че все още седи. Така, да, Galaxy AI is here. Какво реално представлява Samsung Galaxy AI, а именно, сега ще ви покажа, секунда, сайта и нещо се щупи. Отиваме, влизаме и продължаваме надолу. Какво виждаме тук? Първото нещо, ще приближа, първото нещо е Epic Just Like That, което е реално ограждането на обекти, които виждаме на екрана си в момента. Можем да ги оградим и директно с Google Images ни сърчва в интернет това нещо и можем да проверим какво е, което за мен мисля, че е доста добра функция. Реално, то го има и в момента. Това е цялото нещо, което ме дразни. Че повечето функции са вградени вече и ги има, но те излизат с това, че имат AI, нали? Което реално това е Google Image Search, според мен. Може и да има някакъв друг алгоритъм, който да ползва. Не знам, но това вече го имаме. Дори да не сте с Samsung Galaxy телефон, да сте с друга марка, поне на Android 12, имате го дори по-надолу, имате Google Image Search, който е вграден в Google Lens, доколкото знам, който ползвам аз. Това нещо вече, доколкото знам, го няма. Това реално е транслейтър в реално време, докато говорите, в който, нали, слуша какво си говорите с другия човек и той ви го превежда в, примерно, ако говори на китайски човека от среща, ви го превръща на английски. За български език обаче не съм много запознат дали има български, доколкото съм виждал и съм попадал на A54 с Galaxy, няма. Няма български, може само на английски да се използва. Но това мисля, че е добра функция, ако го вкарате на български, даже мисля, че ще е много полезно. С Find the Right Words, това реално като напишем едно изречение с AI, то можем да си изберем няколко варианта на изписване на самото изречение. Дали ни трябва по-официално или по-кежуал, можем да си изберем различни варианти. Пак не съм сигурен за български език как седят нещата, но за по-напред ще погледна, защото ми е много интересно да видя. Summarize in the blink of AI. Това нещо е също много ми харесва като концепция и като идея на Samsung, а именно в Google Notes, ако отворим PDF файл или си водим някакви ноутове, може AI-а, който е вграден в телефона, да ни, как да кажа, самарайзне главните неща. Да ни отдели главните неща и да ни ги раздели в план конспект реално, който да ни е по-лесен за четене и разбиране. Слизаме по-надолу, и какво можем да видим друго за AI-а. AI-а вече има и вградените функции, които реално ги имаше в Google Pixelите, които излязоха наскоро, а именно, нали, да се премахват обекти от снимки, да се местят обекти. Но интересното нещо е, че някои от AI функциите, които има телефона, са вградени в самия телефон, а други се извършват на Cloud, т.е. се извършват се от Google. И не можем да ги използваме, ако спрем има опция, която можем да спрем AI функциите да са ограничени до само данните от тях да се запазват в телефона. Ако това бъде пуснато да ограничава, не можем да ползваме, примерно за снимките, да махаме обекти и да местим обекти, тъй като то се извършва реално на Cloud.
на Google. Това реално е функция и е вградено в Samsung. Ето това, което ви казах. Ето Resize and Retouch It. Ето можем да местим обекти, което се върши реално с Google. Нещото, което също искам да поговорим за него, е Ray Tracing на телефон. Ray Tracing в момента аз съм с компютър с 3060. Много трудно мога да подкарам игра на High или Ultra настройки на Full HD с Ray Tracing без DLSS. Не знам защо са решили, че трябва да вкарват Ray Tracing в телефоните. Не знам. Но виждаме тук някакви проценти, нали, че е импрувнато, GPU, CPU. Не мисля, че Ray Tracing все още е готов за телефони, тъй като това е твърде сложна технология, много алгоритми има, които да изчисляват и да отразяват сенките и други неща и отраженията. Така че не мисля, че това трябва да е вградено все още в телефоните. Не смятам, че са стигнали до такова ниво, че Ray Tracing да е нещо важно за телефоните. Също така, колко игри поддържат Ray Tracing. В момента виждаме, това явно е реклама на игра, Arena Breakout. Не знам колко игри поддържат Ray Tracing в момента. Батерията реално смятам, че е подобрена. Процесорите и процесора, също като е Ultra, нали? Snapdragon е доста Power Efficiency и не смятам, че ще хаби повече батерия от предходния модел, а именно точно обратното, ще пести даже. Новия дисплей от 1700 или 600 нита стигнахме до 2600 нита, които някъде имаме ли ги? Нямаме ги написани, добре. Новия дисплей QHD, AMOLED с антиглер технологията на Corning Gorilla Armor. Отпред телефона е със защита от Corning Gorilla Armor, отзад е Victus 2. Смятам, че това е доста добре. Нитовете си трябват, реално навън, на пряка слънчева светлина, телефоните доста са слабички от към дисплей и смятам, че това е добро. Като brightness вече достигат високи нива на brightness. Също така антиглер технологията, която е вградена в самия дисплей, също смятам, че е много добро решение на Samsung. Какво друго искам да кажа? Да, за охлаждане на телефона, вече процесорите в телефоните смятам, че са доста мощни, като Snapdragon 8 Gen 3, който е тук. Samsung са увеличили с 92% охладителна система на телефона, което си трябва. В същото време телефона е по-тънък и по-малък, което е много добре. По-тънък е. Друго нещо, QuickShare. QuickShare вече е налично за повече устройства, не само за Samsung, доколкото разбрах, може да се прехвърлят към други марки, но това ще го разберем по-нататък. Bixby, това е реално за телефоните. Това представиха от Samsung. За цените на S24 в момента Ultra-та видях, че излиза на 2800 лева, като мисля, че цената е за 512 гига, за 512 гигабайта, точно така, и е реално на цената на 256 гигабайтов модел, като и другите два телефона са на същите пари. В заключение бих казал, че ако можете да се здобиете и искате да си купите S24 или S24+, бих ви препоръчал да си го намерите от пазар, където е с Snapdragon, а не с Exynos, защото ще е много по-добър вариант за вас. Това реално много ме издразни, че тази година пак се върнаха на старото дередже, като преди, каквото правеха мизериите с процесорите. Това мисля да е от това видео. Ако ви е харесало, било информативно и ви е помогнало да разберете малко повече за новата серия на Samsung, пръснете по един лайк, абонирайте се и до следващото видео. Чао!